tarvitsevat aikaa. Onorevole Paunova. Грация, президенте. Всички тук отлично знаем основните правила на играта. Когато обещаем нещо, трябва да го изпълним. Когато декларираме, че интересът на гражданите е ясен, трябва да го спазваме. Големият брой теми, включени в стратегията, размиват нейния фокус и създават предпоставки тя да се провали или да не бъде напълно осъществена. Не трябва да допускаме да влезнем в подобна ситуация като с таксите за роуминг. Въпрос, който ако не намери скорошното си решение, би могъл да доведе до фал старт на цялата стратегия. Не оправдавайки очакванията на гражданите, означава да поставим под риск не само собствения си интегритет, но и шанса на Европейския съюз да стане глобална дигитална сила. Гражданите и бизнесът са тези, които продават и купуват онлайн от различни държави членки. Те са ползвателите на оптимизирани публични електронни услуги и на новите модели на образование. За да има доверие, са ни необходими бързи, адекватни и прозрачни решения за работещо авторско право, за споделената икономика и за геоблокирането. Единният цифров пазар е машина с много и различни части. Механизъм, който няма как да работи на пълни обороти, ако всяка негова част не е в изправност и в синхрон с останалите такива. Затова Европейската комисия, Европейския парламент и правителствата на страните членки трябва с общи усилия да направят така, че този механизъм да работи ефикасно и безотказно. Благодаря. Passiamo al catch the eye, c'è tempo soltanto per 4 oratori, uno per gruppo. Onorevole Corazza Bildt. It's time for Europe to grab the opportunity of the digital revolution to create jobs without spending taxpayers' money.